Освен вода, в живите организми се срещат и други неорганични съединения, а именно това са минералните соли. Те са около 5% от състава на клетката. В различни тъкани, органи и организми количеството им е различно. Някои се срещат в организмите като утайки. В костната тъкан и зъбите са отложени калциев сулфат и калциев карбонат. В костите се намират 99% от калция в човешкото тяло. Утайки на соли има и в черупките, и в други твърди образования при животните, като рогата, копита, ногти, хитиновия скелет при ръкообразните, както и в черупките на плодовете. Много от химичните елементи се намират в вид на иони. Поддържането на нормалната концентрация на ионите в организма е от съществено значение. Някои иони могат да се свържат с органични молекули в сложни съединения с важно физиологично значение. Например, хемоглобинът е белтък, свързан с желязо. Хормонът на щитовидната жлеза, тироксин, е белтък, свързан с йод. Магнезият участва в изграждането на рибозомите и в хлорофилната молекула. Калцият участва в мускулното съкращение, свързва се с съкращителни белтъци в мускулните клетки и в кръвосисърването също участва. В клетките се съдържат и други неорганични съединения, например газове. От тях най-съществено значение имат кислородът, въглеродният диоксид и азотният оксид. Наличието на неорганични съединения в живите системи е безспорно доказателство за произхода на живата материя от неживата, както и за единството между живата и неживата природа. Нека малко да поговорим и за органичните съединения. Органичните съединения са всички съединения на въглерода, с изключение на въглеродния оксид, въглеродния диоксид и водородния пероксид и нейните соли. В зависимост от функционалните си групи в молекулата, органичните съединения се групират на въглехидрати, липиди, нуклеинови киселини и белтъци. В резултат от фотосинтезата се синтезират прости нискомолекулни органични съединения – монозахариди, аминокиселини и масни киселини. Организмите ги използват като източници на енергия, която се отделя при окислението им като структурни единици, мономери за изграждане на въглехидрати, полизахариди, белтъци, нуклеинови киселини или молекули, от които се изграждат липидите. Малките молекули изграждат също и регулаторни молекули, като хормони, растежни фактори, медиатори. Често използван критерий за класификация на органичните съединения е големината на молекулата или броят на въглеродните атоми в една молекула. Според този критерий, органичните съединения се разделят на малки и съответни големи органични молекули или макромолекули. Малки органични молекули са аминокиселини, прости захари, нуклеотиди и масни киселини и глицерол. А макромолекули са нуклеиновите киселини, част от въглехидратите и белтъците. Разделът на органичните молекули на малки и големи в голяма степен е условно. Неговата цел е да се обособят две групи органични съединения, които да се различават по своята функционална роля и значимостта в живата природа. И като цяло това беше за днес. Другия път ще продължим с монозахариди и липиди.